притчата се казва, и пак ще наблегна на родината, пътеводната звезда на България. Ето я и нея. Някога Господ слязал на земята, за да раздава на всяко царство и господарство, на всяка страна и държава, на всяко племе и народ по една пътеводна звезда. Тя да им показва верния път през изпитанията, страданията, неволите на земния живот, а и да ги води към радостни и щастливи дни. Раздал звезди и последни били българите. С последната звезда. Идва в България, наобиколили го българите, знаят за какво е дошъл и чакат звездата си. Бърка Господ в торбата, няма звезда. Празна. Нищо. Разбрали българите и се развикали. Господи, честно ли е това? Справедливо ли е? Все на нас се случва. Ние сме огорчавани, унизявани, хулени, ощетявани, предавани. И в крайна сметка все на последното място. Ето и сега, последната звезда, дето ни се полагаше да ни води хубава звездица, няма нищо, торбата празна, нищо, нищичко. Господи, ние ли сме най-голямото нищо на тази земя? Господ рекал, спокойно, мой мили момченца и момиченца. Сега ще уредим нещата за нула време. Много добре знаете, че аз съм началникът и шефът на всичко. И понеже ви лишавам от една добрина, вместо една ще ви дам три добрини. Другите получават по една пътеводна звезда, звезда водач. Но на вас ще дам не една, а три добрини. И тогава от най-голямото нищо ще станете най-голямото нещо на земята. Първо, веднага, още сега ви правя безсмъртен народ, който никога няма да изчезне от лицето на земята, каквото и да се случи с тая планета и колкото да сте малък народ. Второ, сега ви давам не някаква далечна, блещукаща звездица. Кой е видял, кой не е видял, кой я види, кой няма да я види. А ще ви дам направо Слънцето за ваша пътеводна звезда. По-добро от това няма. И трето, третата добрина казва, още днес ще направя земята, върху която живеете, истински рай. Много райски кътчета, места има по лицето на цялото земно кълбо. Обаче вие ще живеете в истински рай, който ще е рай не само с видимите си физически хубости, но и истински духовен рай. Да ви се честити, мои мили момченци и момиченца, за Господ има само момчета и момичета, тези три чудесни добрини. Но запомнете едно и то е най-важното.
Тези три блага ще действат безотказно и 100% само когато ме слушкате и когато се стараете да изпълнявате моята воля безпрекословно винаги и навсякъде. В противен случай, ако не спазвате това диамантено, небесно-космическо правило, ще се сърдите само единствено на себе си, на неовладялото си велико его и на великото си невежество. Това е притчата. Всички тези неща ги има в тази страна. Безсмъртен лъв, да. Господ държи на думата си. Слънцето, култът към слънцето има у много народи. Но тук е изключителен. Изключителен, казвам. Поне аз съм го посрещал слънцето хиляди пъти. И знам за какво става въпрос. Никак не е случайно, че е дадено за пътеводна звезда на нашия народ. Трябва да се случи, да се учим от природата и слънцето наистина да ни е водач във всичко. Да подражаваме нему, защото то е изключително разумно същество, както и нашата земя майка е разумна. И накрая наистина живеем в рая. Защото България е духовният център на човечеството. Не го казвам, защото съм се родил тук, а защото е така. Учителя го казва по един по-обикновен, простичък начин. Казва, България е храмът на човечеството. И който не мине през този храм, той няма да се спаси. През вратите на този храм. Но той го казва символично. Да минеш със съзнанието си, значи световното съзнание да се приближи най-много до българското самосъзнание. Той е еталон. Не го казвам аз. Казва го всемировия учител Бен Садуло. Аз само го цитирам. Значи не е обязателно да минеш физически. От Япония съм, аз съм Япония, съм отидал в България да я видя. Е какво като дойда, като си остана със старото съзнание? А може да съм там и да променя съзнанието си към добро. Това се иска. И така.